Само Христос. Дейвид Уилкерсън, 25 юни 1985 година. Съществува една стара църковна песен, която има дълбок смисъл за мен. Тя казва, Исус е сложил маса, на която Божиите светии са нахранени. Той кани избраните си хора. Ела и вечеря е с мен. Тази маса е в небесни места и ние трябва да седнем на нея чрез вяра. Павел потвърждава, че като ни възкреси, турени да седнем с Него в небесни места, в Христа Исуса. Ефесяни 2.6 Има маса за нас, сложена в небето от Господ Исус, каза още на учениците си. Затова, както моят отец се завеща царството на мене, аз се завещавам на вас да едете и да пиете на трапезата ми в моето царство и ще седнете на престола да съдите 12-те изрели племена. Лука 22, 29, 30 Мойсей, Аарон, Надафи Авиот и старейшините на Израел ядоха на Господната трапеза на планината Синай. И тъй, Мойсей и Аарон, Надафи Авиот и 70 от Израелевите старейшини се възкачиха горе и видяха Израелевия Бог. Под нозете му имаше като настилка от Сафир, чиято бистрота беше също като небе. Но той не тури ръка на благородните от Израелтяните. И те видяха Бога и там ядоха и пиха. Изход 24.9.11 Каква великолепна картина! 74 мъже на Бог седнали с него, ядат и пият. Каква свръхестествена маса, каква слава трябва да е било! Изглежда е било толкова изумително, че никой освен Моисей не можеше да го понесе. Това беше една от възможностите. Аарон слезе долу и след тази божествена трепеза направи златно теле. Надав и Авиут принесоха странна огнена жертва и бяха унищожени от Бог. Израиловите царе слагаха царска маса. Беше голяма чест да имаш място на нея. Давид даде място на нея на Мефивостей. И Давид му показа. Не бой се, защото непременно ще покажа благост към тебе, заради баща ти Йонатана и ще ти възвърна всичките земи на баща ти Саула. И всякога ще ядеш е хляб на моята трапеза. Второ царе 9.7 Савската царица се изуми от грандиозния пир, даден за тези, които седяха в Соломоновата царска трапеза. Това я остави бездъх, ястията на трапезата му, сядането на слугите му и преслужването на служителите му и облеклото им също и виночерпците му. Второ гледописи 9.4 На тази трапеза Савската царица видя и чу за какво става дума. Тя не се сдържа. Честити мъжете ти и честити тия твои слуги, които стоят всякога пред тебе, да слушат мъдростта ти. Второ летописи 9.7 на трапеза царската мъдрост беше споделена славна задушевност. Там той отваряше сърцето си пред всички гости. Неемия каза, при това на трапезата ми имаше 150 мъже от юдеите и повидните човеци, освен уния, които идеха при нас от околните нам народи. Неемия 5 -17. Тези царски трапези бяха всъщност пирове, обикновено с много гости. Давид каза за свой Господ. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. В Псалм 23.5. Опитвам се да ви покажа, че в Стария Завет имаше царска трапеза, която беше сянка на небесната. Онези, които бяха поканени на тази царска трапеза, считаха това за велика чест и не бяха пропуснали нито един пир. Давид имаше място на царската трапеза на Саул. Да седи на тази маса се превърна в голям риск заради редността на Саул, така че Давид се разбра с Йонатан да напусне мястото си, за да видя дали Саул искаше или не искаше да го убие. Ще видят, че те няма, защото твоето място ще бъде празно. Първо царе 20.18. Със сигурност видяха, че го няма. А на следващия ден, втория на месеца, Давидвото място пак беше празно. Затова са рече на сина си, си Йонатана. Защо Есевият си не дойде да яде ни вчера, ни днес? в 127. 27. Чуде се колко хора виждат духовния смисъл на всичко това. Саул със сигурност не беше прототип на Христос, нито пък трапезата му беше прототип на Господната. Но Старозаветната трапеза на царете е преобраз на истинската картина на Господната небесна трапеза. Павел ни каза, нека празнуваме в Първо Коринтине 5.8. С други думи, нека ясно разберем, че на нас ни е дадено място в небесни места с Христос, на царската му трапеза. Павел каза, Елате, никога не оставяйте да кажат за вас, мястото му е празно. След като Саул може да каже за Давид, защо не идва на трапезата ми, къде е? Не може ли нашия Господ да каже същото за нас? Нашият Господ може да каже, дадох ти определено място на царската ми трапеза. На нея слугите ми виждат лицето ми, слушат мъдростта ми и ме опознават. На нея ги храни с хиляба на живота. Велика чест е. Защо приемаш нещата толкова великомислено? Защо не вземаш мястото си? Работиш за мен, говориш за мен. Защо не седнеш при мен и не се научиш от мен? Къде си? Истината е, че ние не празнуваме. Не разбираме величието и честта от това да сме издигнати да седим с Христос в небесни места. Твърде заети сме за трепезата му. Представям си нашия Господ как гледа надолу към земята. Наблюдава множество от хора, които се наричат с името му. Слуги, пастири, пастори, мисионери, християнски работници, божи и свети. Питам се, кое е онова нещо, което нашият Бог иска най-вече от тези, които твърди, че са посветени на Него? Кое би го благословило и отворитворило и би го зарадвало? Да му построим ли нещо? Още църкви, още библейски училища, още евангелизаторски центрове, още домове и институции за наранени хора? Този, който не живее в сгради, построени от ръце, иска много повече от това. Соломон си мислеше, че е построил вечен храм на Бог. Само 50 години по-късно храма се рушеше, а след по-малко от 400 години беше напълно разрушен. От гледна точка на вечността, това са 4 мигвания с очи. Какво можем да направим и да извършим за негова слава, когато той вече има цялата слава? Със сигурност, не още подвизи, които преключват с блясък и земно величие. Нещото, което Бог иска повече от всичко друго от слугите, служителите и пастерите си, е общение на трапезата му. Единство около небесната му маса. Място и време на близост. Непрекъснато ходене при него за сила, храна, мъдрост, общение. Това поколение е са ограничени откровения за Господ Исус Христос, защото твърдите много хора отсъстват от пира му. Местата им са празни. Виденето за Христос в църквата днес е толкова сковано и закърняло. При цялото това проповедване, хваление, безкрайни разговори за Него, мълцина наистина оценяват Господната трепеза. Молци не познават величието и великолепието на такъв виш призив в Исус Христос. Ние погрешно получаваме духовната си радост от служба, а не от общението. Правим все повече и повече за Господ, за когото знаем все по-малко и по-малко. Бихме капнали от умора, бихме изгорели до край, бихме отишли навсякъде по тази земя и дали телата си за неговото дело, но рядко ходим на пира. Отнасяме се към Господната за твърде лекомислено, не сме съвсем сериозни да заемем мястото си до него, за да научим от него. Павел говори за три отчелнически години в арабската пустиня. Това бяха три славни години, седящ в небесни места на Господната трепеса. Точно там, Христос научи Павел всичко, което Той знаеше. Там му се демонстрира Божията мъдрост. За Павел разговорите не бяха достатъчни. Свърха естественото посещение не беше достатъчно. Еднократното ослепително видение от Христос, еднократното чудотворно чуване на гласа му от небето не беше достатъчно. Той имаше мимолетно видение от Господ. Беше изживял един от най-духовните призиви, които Божий човек някога и е получава. Но Павел искаше повече. Нещо в душата му крещеше. О, само да можех да го познавам. Нищо чудно, че той можа да каже на цялата християнска система, защото бях решил да не знае между вас нищо друго, освен Исуса Христа и то Христа разпнат. Първо Коринтияни 2.2 Той казваше Нека иудеите в Иерусалим се придържат към легализма си. Нека саботяните извагат гледните си точки за доктрината. Нека тези, които искат да бъдат оправдани чрез дела се изтощят. Нека всички в църквата си мислят, че ме изпреварват за всичката си земна мъдрост. Но колкото до мен, нищо освен Исус Христос. Павел излезе от Арабия поел три големи отговорности, всяко от които се отнасяше само до Христос. Това са трите отговорности, които Бог иска да поеме всеки един от нас, който седи на трапезата му. Първата отговорност. Търси непрекъснато растящо откровение за необетността на Господ Исус Христос. От кръста на сам всички духовни гиганти имат едно общо нещо. Те почитат Господната трапеза, изгубват се в славната грандиозност на Христос и умират редаещи, че все още знаят толкова малко за Него, а са искали много повече знание. Така беше с всичките ученици, с Павел и с много друг от бащите на Радната църква, с Утър, Цвингли и Пуританите, с благочестивите английски проповедници през изминалите 200 години, с хора като Уесли Флетчер, Мюллер, Стоуни, Макинтош, Ти Остин Спаркс. Така е и така ще бъде с благочестивите американци, Тозър, Ревенхил и много, много други. Каква мощна вечерна проверка и всеки един от тях споделяше същата водеща страст и непрекъснато растящо откровение за Исус Христос. Те не се интересуваха ни най-малко от пишността, земното, нещата от този свят. Успеха, амбициите и земната слава. Те се молеха, не за неща, не за благословение, не да бъдат използване, не за каквото и да е от егото си, а само за по-пълно откровение за славата и величието на техния Господ. Пред един дявол, който е силно разгневен, защото знае, че времето ми е ограничено, имаме нужда от по-голямо откровение за Христос. Сатана показва голяма мощ, а Ада е отприщил яростта срещу това поколение. Крепостите на врага са много по-добре укрепени, силни и по-добре окопани, отколкото при всяко друго поколение в миналото. Без съмнение Сатана открива себе си на света, както никога до сега. Знанието за Сатана, силата му, царствата му, телата му се увеличават. Той е все по-добре познат и все по прият Основни познания за Христос от библейското училище никога няма да бъдат достатъчни в тази последна война. Да знаеш нещо за Него не е достатъчно. Да изучаваш Христос през целия си живот също не е достатъчно. Трябва да спрем да изучаваме Христос. Трябва да отидем на трапезата Му и да оставим Святия Дух да ни открие кой Той. Това изисква повече време на трапезата Му. Чел съм томове писане за Исус Христос и авторите наистина не го познават. Те го описват с хирургическа точност, прецизно, доктринално, чисто, но безжизнено. Те не се яли и пили в присъствието му. Ти го познаваш само след като си бил дълго време в присъствието му. Само като седиш с него и слушаш гласа му, очакваш божествена мъдрост от него. А заети и разтревожени хора никога не го опознават. Те години наред вървят в някакъв вид минало видение. Те не са имали свежо слово, ново откровение за него от години. Христос е почитан и възприеман от тях, но не е станал самият им живот. По-добре да не ходиш в този свят, където демоните управляват безпроблемно, докато не си посветен на непрекъснато растящо откровение за силата и славата на Христос. Началствата и властите на тъмнината ще ти се смеят Няма да имаш тежест в царството на тъмнината. Само този, който напълно познава Христос, в непрекъснато растящо видение може да накара ада да се страхува. Трябва да знаеш повече от четири духовни закона. Трябва често да си на колене, трябва да излезеш извън от тронната зала или ще паднеш пред врага. Имаме нужда от огромно Евангелие, за да обкръжим сложните и нарастващи проблеми на това грешно поколение. Бог не разрешава проблеми. Той ги поглъща във величието си. Божият човек с непрестанно растящо откровение за Христовата огромност няма да се страхува от проблемите, от дявола, от никоя сила на тази земя. Той знае, че Христос е по-голям от всичко това. Видението ни за Христос е твърде малко, твърде ограничено. Ако имахме откровения за това колко огромен е Христос, колко неограничен, е неизмерим, е необятен, е никога повече не бихме били съкрушени от проблемите на този живот. През изминалите 10 години се изписаха достатъчно книги от типа Как да еди какво си, че са достатъчни да напълнят цялата Вашингтонска библиотека. Има една книга с лесни формули за всеки познат на хората проблем. Всичко е базирано на това какво трябва да направи човек, за да получи облегчение. Малка част от нея има някакъв смисъл. Цялата е базирана на закърнялото откровение за величието на Христос. Помислете за всичките проблематични бракове сред Божия народ. Десетилети от съвети пропаднаха. Книгите, касетките, семинарите, всичко това имаше малко ефект. Само става по-зле това, което наистина трябва да се направи, е да се втурнем обратно към Божието присъствие. До тайната молитва на стаечка да сетнем на Господната трапеза и да се изгубим в пълнотата и величието на Бог. Повечето хора не търсят Бог. Те не пият Словото и не ядат Христос, така че стават уязвими за духа на този свят. Павел се беше посветил на непрестанно растящо откровение за Исус Христос, всичко, което той знаеше за Христос, дойде от откровение, получено на Господната маса и му беше обяснено от духа. Той каза, че по откровение ми стана известна тайната в Ефесяни 3.3. Святия Дух знаеше дълбоките и скрити Божии тайни, а Павел непрекъснато се молеше за дъра на благодат да разбере и проповядва неизследимите Христови богатства, се казва в Ефесяни 3.7. Той каза, че ние имаме достъп до тези славни богатства в Христос. Когато говореше за вечните Божии намерения, той каза, в когото имаме своето дразновение и достъп с увереност чрез вяра в Него. Стих 12. Бог да ни е на помощ и да ни прости за това, че сме се възползвали от дразновението и достъпа до огромните му богатства слава. Бог търси вярващи, които не се задоволяват с това да се промъкват между всичките противоречиви гласове, за да намерят истинското слово. Той търси тези, които ще търсят лично откровение за него. Много дълбока лична близост. Колко проповедници, мисионери и учители могат да кажат като Павел «Проповедването от мен е благовестие, не е човешко, понеже аз нито от човек съм го приел, нито съм го научил от човек, но чрез откровение от Исуса Христа» Галатяни, 1.11.12. 12 Какво получаваш? Онова ли, което човек ти е научил? Преразказ от откровението на някой по-голям проповедник? Имаш ли собствено откровение? То расте ли непрестанно? Отворено ли е небето за теб? Ето и е втората отговорност. Да проповедваме Исус Христос с непрестанно нарастваща сила. Павел казва, в Него живеем, движим се и съществуваме. Деяния 17.22 Истинските Божии хора живеят в този много малък кръг. Живота им, движението им, самото им съществуване е обгърнато само от интересите на Христос. В продължение на години в служението си аз знаех, че Святия Дух ми водеше към служение само на Христос както копнееше сърцето ми да проповядва само него. Но аз намерих ръга твърде тесен, понеже сърцето ми беше раздвоено и нямах поток от откровение, за да поддържам подобни проповеди. За да проповядваш само Христос, трябва да има непрестанен поток от откровение от Святия Дух. В противен случай ще започнеш да повтаряш старо откровения. Щом в Святия Дух знаем ума на Бог, след като издрива дълбоките и скрити неща на Отец и след като Той е извор на жива вода в мен, това означава, че този извор на течаща вода е непрестанно, безкрайно откровение се Христос. От всеки Господин слуга, който е готов да служи на Господ, се очаква тихо, с вяра, доверявайки се на Святия Дух, да изяви Божието Има толкова малко свежа истина, толкова малко чисто и напрекъснато разширяващо се слово от Бог. Църквата е залята от самозвани пророци, които ходят насам на там, казвайки «Бог ми казва или имам слово от Бог за теб». По-голямата част от това са пълни глупости. Онова, от което имаме най голяма нужда днес, е неговото безпокрешно слово – истинско живо откровение. Самуил имаше този вид слово от Бог и цял Израел го знаеше. От всички гласове в страната Негови се чуваше и нито една дума не падна на земята. Цели множество от хора днес се опитват да се промъкнат между гласовете, за да чуят ясно Божието Слово. Светите са уморени от преградът гласове, гласове, гласове. Те намират само няколко зранца жито върху планината от плява. Божиите хора от всички краища на света са готови да се предвижат напред в Господа. Те са гладни, жадни, изтощени от цялото лекомислие и глупост от Анвона. Те ми пишат, желаящи да се моля за тях, казвайки, това няма, той няма слово от Бог. Той е глупав, лек, шегува се. Няма огън. Нищо, което той казва, не ни трогва. Какво да направим? Господ призова невясата си. Има един свят, плачещ, молещ се остатък, надигаш се от Лаодокия. Въпросът е, ще се намерят ли достатъчно Божи хора на воните, ни с достатъчно помазание и свъже откровение, за да ги поддържат. Църквата ще надрасне ли пастирите? Ще има ли подкрепата на нези, които влизат по-дълбоко в Господ? Ще се намерят ли Божии хора с видения, които да ги изградят или да ги поемат? Само Христос е светлина. Ако не си посветен на това да го познаваш, ти не можеш да прогониш тъмнината. Целият свят лежи в тъмнина, а само светлината прогонва тъмнината. Това означава само Исус. Нека от вас са на тъмно място. Петър казва. И така, пророческото слово повече се потвърждава за нас и вие добре правите, че внимавате на него, като на светило, което свети в тъмно място. 2 Петрово 1.19 Павел каза, понеже Бог, който е казвал на светлината да изгрее стъмнината, Той е, който е огрял сърцата ни, за да се просвети света с познаването на Божията слава в лицето Исус Христово. 2 Коринтени 4.6 Йоанн каза, царството на Сатана потъмня и човеците хапеха изиците си от болки. Откровение 16.10 Вашите добри дела няма да прогонят тази тъмнина. Проповедите ви върху социалните проблеми няма да отрежат тъмнината. Старите ви бележки на спърджа няма да го направят. Разказването на приказки няма да помогне. Всичките ви лични преживявания няма да го направят. Ще отида и малко по-далеч. Да вързвате силите на тъмнината няма да работи. Не е докато Христовата светлина не се прояви с цялата си сила. Всичката тъмнина бяга, изчезва в светлината на Божията слава, отразена в лицето на Исус Христос. Аз съветвам всички християнски служители да се отбележат. Престанете да изучавате други проповеденци и започнете да изучавате само Христос в тайната си стайчка. Ние служим на един и същи Бог. Учени сме от един и същ свят дух, точно както и всички хора, които са познавали Христос в пълнота. Всичко е въпрос на глад и силно желание. Преди бях голям в кавички евангелизатор с антураж от предложители по пътя и работници за сцената. Хиляди се стичаха да ме слушат, когато проповядвах. Но ставах все по-празен. Бех твърде зред да получи лично откровение. Плачех. Бях самотен и ме болеше. В моето отчаяние един християнин ми даде екземпляр от Христос в пълно бойно снаряжение на гърнел. Това ме разби, казах си. Аз не познавам Бог както този човек. Това ме промени. Затворих се. Четох публикациите. Сиболс, Браун, Джон Оуен, Уостън. Чето Бакстър, Бъниан, Лутър, Цвингли. След това прочетох по-съвремени автори като Уесли, Джон Флетчер, Дарби, и Макинтош, Ти Остин, Спарки и така нататък и така нататък. Те само възбудиха апетите ми да намеря собственото си място в него. Четох, докато Бог каза, спри, изяш книгата. Божи свети, изящай книгата. Получете собствено докосване от Бог. Влезте в поток от божествено откровение. През следващата година проповядвайте Христос в по-голяма мера от тази година. Стойте свежи. Проповядвайте само Христос. Ходете от слава в слава. Проповядване за успех, мотивация, политики. Оставете се от това. Това не е нищо повече от боклуци, продавани надредно от хора без откровение. И третата отговорност. Нарастващият Христов живот в живота ми. Да отговаря на откровението ми за Него. Павел ясно каза, че Христос беше открит в Него, а не просто на Него, Галатяни 1.16. Тази седмица получи скъпоценно писмо от много благочестив баща в Христос. Той е свят и за мен е като да чуя апостол Павел. Той писа: Фактът, че Павел видя само от части, не намалява славата на това, което той видя, нито го прави по-трудно за Него да го заяви. Вярвам, че в цялото ни търсене на Него трябва да разберем, че онова, от което наистина се нуждаем, е знанието за Него. А истината, която търсим, трябва да е написана от нас в духа на живота, преди всъщност да е станала наша. Знайки това, ние започваме да разбираме, че Бог не вижда нужда да ни даде повече, нито пък ние трябва да желаем повече, отколкото можем да смелим и изградим живота си. Откровението може по-скоро да ни навреди, отколкото да ни помогне, ако не съществува съответното ниво живот ако не съществува съответното ниво живот в духа ни. Дървото на живота все още е по-желателно от дървото на познанието. Просто като го познаваме, го виждаме, ние изведнъж започваме да знаем и да разбираме тайните на истината, които никога не биха ни се открили по друг начин. Да нови във всяко добро нещо, за да вършите неговата воля, се казва в Евреи 13.21. Богохулство е да проповядваш от това, което просто проминава покрай тебе без да те променя. В Божиите очи е престъпление да проповядваме това, което не е изработило силата в собствените животи и служение. Може би е нормално за някои плитки хора да проповядват Христос като се състезават, но не и за Божия мъж или жена. Ние трябва да проповядваме непрекъснато растящо откровение за Христос, само когато откровението дълбоко ни е засегнало и променило. Молитвата ми днес е – О Господи, нека проповядвам само това, което разбирам чрез духа. Нека бъде пълнота, нека първото стане част от моята природа и характер, нека стане част от моята духовна история с Господ. Павел изрази лично притеснение. Да не би, когато съм проповядвал на други семията, аз да не бъда одобрен. Той със сигурност никога не се съмняваше във собствената си сигурност в Христос. Не това искаше да каже той тук. Гръцката дума означава неодобрен или недостоен. Той се ужасяваше от самата мисъл да стане пред Христовото съдилище и да бъде съден за това, че е проповядвал Христос, който не е познавал или Евангелие, което не е живял напълно. Затова чуваме Павел да говори толкова често за да живеем Христос или Христос, който живее в мен. Според гледната точка на Павел, всеки слушател, който е проповядва на другите непрестанно, трябва да расте в познанието и практикуването на Христос или ще бъде неодобрен. Заключение има един въпрос, който трябва да ви задам. Това е въпрос, към който ме потикна Святия Дух. Не можете да продължите да наричате себе си Божий слуга нито един час повече, докато не можете да отговорите. Това е сърцевината на посланието. Наистина ли не искате нищо друго освен Христос? Наистина ли Той е всичко единственият смисъл в живота ви? Къде е септичната яма в живота ти? Препроявил ли си всичките неща, които си загубил заради откровението му? Ако не искаш нищо друго освен Христос, служението ти не е кариера, молитва е. Ако Той е всичко в всичко за теб, ти ще приемеш за мерзост стълбата на успеха. Ще се скриеш в Него. Не трябва да те ръчкат, за да го търсиш. Ще ходиш често в тайната стая, знаеки, че момента в който влезеш в нея, ти сядаш на трапезата му. Ще се покланеш. О да, ти ще седиш в присъствието му. Няма да бързаш. Ще го обичаш, покланяйки му се с вдигнати ръце, купнееш за него. Много от нас използват Христос. Използваме го да предвижи служенията ни, да построи собствените ни царства. Търгуваме с името Му. Нека Бог ни не прости. Обичаме ли Го? Искаме ли само Него? Докато не разбереш, че само Христос е онова, от което се нуждаеш, не отивай никъде в Неговото име. Не прави нищо в Неговото име. И засни си този въпрос първо. Всичко, което можеш да дадеш на хората е онова, което имаш от Христос.